ти кажеш на майка ти да не ти влиза през живота си в стаята, докато е жега, да не ти отваря прозорците, да влиза топлото отвънка, тя всяка сутрин това прави и се събужда, нещо от ми се става, а защото ми е жега и ще се разтопя. Оня ден бях пък на хепи с... Да боднем с приятели и не си ме поканил. Кво? Да боднеш с приятели и не си ме поканил, да. С приятели на майка ми и баща ми тогава бях. И аз съм приятел на майка ти и на баща ти. Имам го баща ти като приятел във фейса. Не фейсбук приятели, Василий. Но по принцип съм сигурен, че ако ги попитам, няма да ти откажат. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Garry's Mod Prop Hunt. Иначе казано, просто криеница в Garry's Mod, където можем да се трансформираме в предмети. Наистина от доста дълго време не сме правили такава криница, пък има хора от вас, които искат да я гледат. Така че с монстъра днес ви я предоставяме. Разбира се, вие ако желаете още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така имаме ново кратко видео в Разбирам.bg, така че ако се интересувате, линкче към него ще оставя най-горе в описанието. Аз сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, криеме се. Айде ми сега какво да станем. Какво да стана, бе, брат? Ама, брат, аудиото ми къде е? Не чувам нищо. Не мога да стана това. А, мога да стана това. Добре. Това го дигаме ето така. Ти тук. Аплай. Аз съм се скрил. Добре, мен ме пуска май след една секунда, да. О, Васко, време е да те убия, има ли помпа? Дай помпа. Мале, как бъгва! Чакай! Монстър, ти къде си? В някаква библиотека. А, добре, това не си ти. Чай, че тук имаше... Оле-ле, видя го, мале! Чакам да те открият и просто да ти изшнай на тераса. Да, те това правят в момента. Само че шнайват... Ти май ме видя мен в такъв случай. Ама това не знам дали се вижда. Монстера е... Абаста, како застана? Дали останалите го виждат така? Ще има ли нещо зядане? Добре, Василе... А, той има надолу. Що не казваш нищо? Що не казваш нищо, че има такова нещо? А, не, ти си в мазето и ми се правиш, че не знаеш. Брат! Аз съм извън къщата! Ти къде си, бе? В някаква стая с телевизор, че и легло. А, добре, не си при мен, защото пак някакъв... Та влязах в някакъв килер. Оле, майко, тука са... А, иди не само. Аз съм в туалетна. Добре, стой си в туалетната, пич, разкари се от тука. Двама са! Брат? What the fuck? Аз като съм човече, няма къде да се скрия. Ти добре ли си? Ми, аз съм се скрил. Ти си на някакво... извънземно място, според мен. Няма как да си... Аха, има ли? Чакай, има ли външна част? Има. Опа, монстъра в гаража. Как има външна част? Аз не мога да... Абаре, разкарите се, бе! Джак Даниелс! Ей! Аз съм в канализацията. Аз съм по някакъв генератор. Запали го! Някакви взривяват неща при генераторчето. Аз съм при някаква решетка. Тя се отваря, али аз може да мина по-бързо, дали? Пичове, айде махнете се от тук! Добре, разгере, махнете се. Ама не, ти излага ли ме, че има външна част? Да, май. Не знам. Аз си мисля, че си отвънка и затова знаеш. Магната ти. Аре бе, брат! То спък, опа! Майде, то май ме видя. Не ме видя. Или ме видя. Май ме видя. Да, видя. Чакай, той е в гаража. О, не. О, не. Мистър Бурен. О, не. Сега се казвам, защото се прави, че, съм, че е там. И знае, че не съм. О, мар... Това е гот място. Мината мога да се скриеш без да умреш, май. Чакай, аз не мога да скоча. Мале. Чувам някакви талибани да кръщят. Да, и аз. Знаеш какво? Идам насам. Дай ми поне един малък жокер, ми кажи. На втория етаж ли си? Чакай. Доста време чаках и някакъв. Ох, еми бях там, където предположи, че съм. По принцип. В гаража. Ай това защо? Защо подскачам? Помощ! Помощ! Аре, бе, аз съм на трамплин! Майко мила! А, добре, не. Мале, бъгвам. Няма никой на поля. Монстър е, бях при генераторите, когато влезе.
Никъде. А за къде си? Мале! О, не, някой има при генераторите. Мале. А така. Това не си ти? Монстър, искаш ли подсказка? Задължително. Виждам кола. Ще те убия. Ама не през стена, иначе това не е подсказка, е просто заблуда. Убиха ме. Щото камерата бъхва! Ще взям нещо! Къде беше? И какво беше? В гаража! Абе брат, какви си ти оръжа да ти имам, бе? Не, стой, моля те! Къде отиде тоя пич, бе? Аре бе, пич, умри бе! А, убих го, добре, 3 часа по-късно. What? Аз се спуках да го шибам. Тука намерих някой май. Ехо! Кой къде брат, се е скрил? Това е най-лошото място, което можеш да намеря, бе. Ти лут ли си? Аз съм мъртъв. Е, аз съм екстра жив. Мъртъв. Я да видим кой е в библиотеката. Ето го. 2 кила за мене. Моля ви, не идвайте. Взех някакво специално оръжие с граната. Фак, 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 фак. А, бъгна ми! Тука вече бях. Намерих някакво интересно място, само дето се надявам да са нещо по-малко. Бате, очите ми, всичко тече. След тази кихавица, мале... Оре, каква франзела, Марчело! Марчело! Мога да ти кажа един какво е, защото се мърда много тежко. Слушам. А. Но заслужаваш ли? Ще ти кажа, че при генератора един. Аз чувам. Някъде ме пусна, откъде ме пусна, бе? Това е рипна. Откъде? Бати, това не е тъпата карта, която съм виждал някога. Абе, това... Оле, майко, той има стаи на сам ли? В кухнята има микроволнова. Тук има баня. В мазето с големия генератор има... Стая. Още О! Неща. Тук има някой. О, тук някой е правил барикада. 40 секунди. Абе, брат. Какво се е случило тука? Не мога да вляза. Знаеш какво? Фърлям граната. Нямам граната. Трябва да имам същност. Алелуя! Има ли някой? Няма никой. Гранатата ти падна точно до човека, но не го уби, което е странно. А там имало човек? What? Да, в зад печката има бутилка. Ами, имам 12 секунди. Дали ще успея да го изнасиля? Малко го издарах, момчето, да, точно за тази печка. Умри, бе, ти трябваше да си мъртъв! Умря от спъване? Не, аз умрях! Да, де, ти умря от спъване. Не от спъване, от стреляне на грешни предмети. Е, ти докато... Добре, не също рам. Пича беше... Докато ще намеря. Това е мега трудно. Тая карта е ужасна и за двата отбора. Да, съгласен съм. Защо е толкова зле? Измислено. Не знам. Тая карта, ако не знаеш тайните места, няма въобще да мога да направиш нищо. Така. Дай помпата. И сега... Знаеш какво просто с позицията. Аз съм нещо вкусно. Вкусно! Аз съм нещо... Кухня! Нещо меко! Извънземното! Или обърсано от пода! О, не! Този лъже и си мисля, че ще му се вържем. Така. Все някой от тия ще е човек. Някой вурст да си, не си. Наденичка, нещо, не. Монстре! Аз избягах от там, защото ти ме настъпи! Няма да игра, не съм настъпвал нищо! Е, не беше ли там? Бях в кухнята и в момента стъпвам цялата кухня.
Еми, аз бях там и избягах, защото ме разтъпи. Те репорт. О, тук има някой. О, пич, дали ме вижда? Аз знам къде може да има човек. Така, я да проверим. О, не. Да, разбрах как са ме видяли предния рунд. Бил съм много. Разкарали се? Брат, трябва сме, но... Не искам брат, да съм! Брат, пипна, се оказва, че не е човек. Аз съм нещо много лесно видимо. Всичко ви е лесно видимо на вас. Вие нямате особено трудни неща. За трансформация. Тра... Майко мила! Това кой беше? Откъде да знам кой какво е правил. Аз съм в мазето в момента. Аре, някой по пътя да видя. Как слиза, как прави нещо. Намерили са АФК пич, който си е спял с човека и не се е трансформирал до него. Както сме го видяли преди това. Помощ! Помогнете ми! Той е горе, той е горе. Леле! Леле! Не мога да оцеля! Леле! Помпа, смени се веднага! GG, няма да повярваш. Леле! Няма да повярвам, да! Не! Макдоналдс мръсъл! Що съм толкова крив, бе? Трансформатор? Аре, бе, мога да бъгва всичко! Аре, бе, брат! Не, брат, махни се отпреди ми! Васе, няма излизане, се ще... Бомба имам. Ебавам се, няма да умра. Няма да стане. Няма да стане, не мога. Ти ме гръмна! Аз бях чак в другия край на стаята, what? Бате, това е бомба. Ако не си скрит зад нещо, ще умреш. Ами бях скрит. Вие победихте, да, хора, what? Хипер крив съм в тази игра, не коментирайте как не мога да го оцеля, моля ви. Васе, това ти ли си? Не знам. Отивам да се скрия на едно много добро място, което аз си намерих. Чакай, аз искам да опитам нещо. Айде трансформираме в това. Не! Не бе, брат! Стъкнах се и като контейнер, аре, стига, бе! Еми, good job, my friend. Love you forever and ever. Стъкнах. Бързо. Ай, аз не разбрах как мога да се кача на дървото и останах долу. Има само един човек отвън. Монстър е 30 кова, да не те облъска всичко живо. Аз съм лампа. А, ма не скачай, бе! Млъкни, стъкнах се преди това. Мамка му! Та лампа е много смутана! Рип, монстър. То застана по трата на пътя. Е, как то не ме вижда, то добре, че е деградирал. Е, чакай, ти си лампата на пътя, нали? Да. Е, как не те вижда? Той е тапанар. Не е тапанар, пича не знае просто какво търси. What? Не знае, че мога да се трансформирам в лампа най-вероятно. Да, ти подсказваше до сега. Чакам го да се разказа да се преместя, моля те, пич, махни се оттам. Стани колата, предизвиквам те. Клери го. Не мога. Застана по средата на пътя, ти си рай деградиралата лампа. Моя книза, не, аз не мога да мина оттам. Само ти мога да се прецакаш така. Помощ. Искаш ли да ти докарам прасковка? Ами, колко да стана? Искаш ли да ти докарам прасковка? Да, може ли. Чакай. Мисията невъзможна. Носят, ето ти. Дурак, докарай до краката ми, бързо. Къде си? Бързо! Кой си за тебе съм, бе, пиш, по средата на пътя съм. Аз не те виждам. Ето ти. Пич, не ме погледи към това, ще ме видиш. Да, чакай, че има човек. Не съм подозрителен. Оле-ле! Оле-ле! Пича те подминава просто. Добре, че няма никой... О, не, идва още един бял. Той ще ме види със сигурност. Джай да се скрия малко насам. Е, вече мръдна. Мръдна, но той не ме видя. Аз се скрих, аз се мръднах нарочно заради беля, който идва. Да, пича до сега! Мина покрай гигантска лампа и сега изведнъж. Пича не знае просто, че мога да съм лампа. Леле! Умря. Чакай. Оле, този, защо? О, на този просто е нова в играта, той.
Стой, че има човек тук, ще ме убие. Да, този вече разбира. Мамка му, мъртъв съм. Няма, той гледа конусите и кофите там. Той ще дойде надолу по пътя, сещаш ли се? Още един има обаче. Всички нагоре, моля ви, не слизайте надолу по пътя. Тръгна. Човек, а той е убит моя приятел. Добре, как да ти докарам прасковката? Не знам. Аз дори за кофа за боклук бих се съгласил да ми докараш вече, разбираш ли? Еми то така ще е по-лесно също, ама не знам. Аз ще взема да спечеля по този начин. Аз ако тръгна... Не, ще ме видят. Никой не ме намира. А ти си единствената лампа. Единствената лампа, която гледа навътре. Проблема е, че размерите ми са твърде големи и не мога да се промушам от никъде. Буквално по пътя дори не мога хода, без да се удрям. Чакай, по пътя къде се удряш, лапа? Буквално, не, ти не разбираш, аз съм все едно съм контейнер. С тези мащаби съм. Аха, правоъгълник. Може и гигантски квадрат, не знам какво е. Аре, пичове, разкарайте се оттам да му докараме. Този вече идва... Охо, махай се. Това беше накосан. И той ми взе прасковката. Не, търкуна тя към тебе. Търкуния в трупа е. Чакай. Не знам дали ще успея. Идват. Добре, давай сега момент. Шнай. Ето тя. Удари се в тебе. Не мога по-близо да тя фърна. Не мога да се трансформирам в друго май вече. Не мога. Е, цъкни, си фелия, брат. Ова съсвете ще улична лампа. Обаче, айде да се, че той идва. What? Ма ти верно ще спечелиш. Айде, трансформирай ме в праскова. Няма за кога, то свърши рунда, GG. Чакай, на то ще му мигам да видя дали ще разбере нещо. Приятел, да, пича някой му подсказва. В смисъл, директно пич. Дойде към мене. GG. Виж го, пич. Виж го, давай. Пич. Давай. Той се избива в мене, какво направи това? Въртя се в него, Ис. А, можеш да станеш от фигурките, by the way. Трансформах се в една фигурка. Отивам. Айде да сме фигурки. Не, твърде големи са. Пич, няма да ме намерят. No. Ела ме гледай, ако искаш да трансформираш нещо малко, аз ще взема фигурка. Добре, вземи. Знаеш какво ще взема аз? Това моля стана. Добре, знаеш какво ще съм аз? Пятам се отвънка. Не мога да изляза от покрива, аре стига, бе! Бе, успях. Виждам те, аз съм дравце. Има ли други дърва? Аз съм отгоре на... Да, виждам те. Ако се кача в къщата на дървото... Знаеш какво? Дай ми информация, искам да се кача отгоре. Стрелят те, а не. Не ме стрелят мен, аз съм на друго място. Да. Ма човек, ти си твърде очевиден. Буквално момента, в който мръднеш си рип. И си оранжев. Да. Може би трябваше да взема по-голямо чудовище. Край. Ето, аз ще гръмна. Никой не ме вижда. Искам да отида на някакво друго място, тук не ми харесва. Ела при мен, зад храста. Къде си ти? Отскочи. Оп, ето. Добре, сега ще се мръдна, като няма никой. Ама моля се обърнеш. Не знам как. Аз как се мърдам? Аз не се ли мърдам, я? Не се мърдаш. А лад значи само на моя храм. Е, това е бъгнато. Дам. Стой, идва. Рипси. Мале, бати, кривия пич. Бегай! Ай, в морето! Ай, може ли една фигурка? Двама сте фигурки. Аз се катеря за това. А? Катеря се за това. А. Не ме стреля, това се кил! Умрях от гравитация, ес, не ме уби поне той. Аз между другото намерих бъгнато място. Изстрелих се на върха на картата. Я, гледай как е... Гери, къде съм? Това е бъгнато място. В момента, ако застанеш някакво без да мърдаш, изглеждаш все едно си почти свързан с оградата и продължаваш към храста. Е, така не мърдам в момента. Така не мърдаш. И какво викаш, като оградата съм? Ми, много, ама все едно си част от природата, ако човек не се загледа много.
Еми, бъгнато място. Чувам отваряне. Чувам отваряне и затваряне на врата. Не знам как работи това чуване на отваряне и затваряне. Аз чувам също, но то не е въобще близо от тея. Да. Отивам да си правя гавричка с тях. Пич, има летяща количка и никой не го е намерил още. Къде бе? Отвънка до входа, ще я видиш. Чакай. Къде бе, пич? От другата страна. На вратата. От вътрешната ли? Не, отвънка. Е, това човек ли е изобщо? Да, летяща количка. Има три колички, едната от тях е човек и тя лети. Ми се опитам да отида при него. Не виждаш, еци. Не кола, а колички. Има човек. Къде ли ти? Били... А не, ето го, виж го, къде ли ти. Това човек ли е? Да, това е човек. Ама, моля да скача върху него. Не мога. Аре бе, пич! А! Ти мога да се качиш върху колички. Следващия път съм колички. Мене не ме интересува. Леле. Добре, това е счупено. Хората са наистина слепи. Добре, как може ни да сме от този ретардясал отбор? Да бяхме в момента търсещи да ги избием. Буквално. А на нас се падат всичко. Трудните. Всичко намират, освен най-очевидното. Мале, то пич се изгърмя патроните там. Гледай, са падна до нас. Ще види ли количката? Видя я. Аре, аз се чупя. А, ще видиш мене, твоята семка! Бей количката! Този единствения добър. Бързо, влизай. Не мога! Ей ми. Вратата бъгна заради тъпата саксия. А, един пич, който е жив, е Прасков, където си седи на едно място. Количката още е жива. Количката, която го намериха. Те го шиват, ама той има много хелт. Той има много хелт. Да, но този знае вече, че... Той ще оцелее, защото има безброй хелт, брат! Гледай! Той оцеля! И се отказаха даже. И тъй то получи се доста забавно, от втората карта не съм включвал частта с търсенето, тъй като не успявахме да открием почти никой. Както сами забелязахте, нашите дори не се криеха, пък другият отбор не ги виждаше. При нас пък беше обратното. Ние бяхме добри търсещи, но много трудно откривахме, защото се криеха. Но няма значение, другият път по-добре. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао и до скоро!